Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. Продължаваме разговора с моя гост, доцент Георги Чанков от научно-изследователския център Европа Китай на УНСС, от факултет международна икономика и политика в УНСС. Говорихме в първата част за изборите в Тайван, които от една страна поядосаха Китай, но от друга страна пък бяха приети като че ли за общо взето не чак толкова лош вариант. И в Китай, и в Съединените щати, и в самия Тайван. Говорихме за предисторията на конфликта, как тази островна държава, макар и високо развита Тайван, се отдели от Китай, но все пак не е напълно независима и светът продължава да я смята за част от Китай. Като казвам, светът има предвид не само Китай, но и Съединените щати, Европа, ние България, въобще целият свят, изключение на, както казахте, няколко малки островни държавици. Сега, време е да поговорим за Китай и глобализацията и мястото на Китай в тези глобални процеси. Казахте, че няма да задълбаваме как Китай е станал толкова развит, но вие всъщност вече започнахте с инвестициите западни, тайвански, японски и какви ли не още, и през Хонг-Конг също, които навлизаха в Китай, развитието на Китай и стигнахме до началото на на нашия век вече. Епохата, в която Китай като че ли окончателно навлезе като много голям играч в световната, глобалната икономика и търговия, а и не само икономика и търговия. Така, първо, веднага отговор на въпроса, ще живеем ли във века на Китай? По-скоро не. Западно е мисленето, че ако една държава изпревари останалите, тя задължително се стреми да налага световно господство. Това е присъщо за западноевропейци, присъщо за Съединените щати като част от западната цивилизация. Това е западното мислене. Изведено още от времето на Пакс Романа, веднага да отбележим, но това не е китайското мислене. Китайците наричат държавата си Средишното царство, някой казва Централно царство. Или Поднебесното царство. Поднебесно, Жонгло, както е официално. Това е най-старата жива все още цивилизация, да припомним. И при всичките възходи и падения на тая цивилизация, държавническата традиция оцелява при най-различни обстоятелства, през най-различни изпитания. И тая традиция разглежда китайците като като самодостатъчна общност. Те живеят точно под слънцето, те са центъра на света. Извън Великата китайска стена, каквото има, не ги интересува особено, особено пък ако не им създава някакви неприятности. Не, че винаги тая стратегия помага на държавата да оцелее. Имаме периоди на обединение и на разпадане на Китай, завладяване от външни сили, обаче дори когато... Тежки вътрешни войни и така нататък. Да, дори външните сили се подчиняват на китайската цивилизация, стават китайци. Не, че обстоятелствата са същите точно сега, но инерцията е твърде голяма. От какво има нужда Китай в момента извън своите собствени граници? Китай в момента не е самодостатъчна държава. Те имат огромен трудов ресурс, те имат доста природни богатства, но те не са достатъчни за китайската икономика. Енергоносителите, например, са слабото място. Те са слабо място на всяка велика сила по-настоящем, като изключим Русия. Така че Китай има нужда от света най-напред като доставчик на енергоносители и на някои липсващи суровини. И също така Китай се интересува от външния свят дотолкова, доколкото той не трябва да заплашва границите му. Но идеята на Китай да налага някакъв собствен ред на останалите, някакъв китайски пакс романа, ако мога, пакс, как да го наречем, мир по-китайски, това е все още чуждо на китайското мислене. Така че китайците са доволни да бъдат един от големите центрове на силата, с който всички останали да се съобразяват. Като за нуждите на икономиката си, те не се притесняват да стъпят навсякъде. И в Латинска Америка, и в Африка, и в Европа опитват. В Средна Азия, там е основният им проект, пътя на Куприната, който трябва да споменем. Така че тези, които се плашат от бъдещо китайско господство на света,
или така откровено лицемерят, или тънат в някакво блажено невежество, което поражда някакви страхове, по-големи от действителните. Предстои да видим. Аз обаче, когато говорих за века на Китай, както впрочем 19 век, нали, века на Великобритания или пък 20 века на Съединените щати, имах предвид по-скоро нещо друго. Не някакво пълно политическо господство, защото в крайна сметка нито Великобритания, нито Съединените щати постигнаха пълно политическо господство в целия свят. Не, че не направиха опити, но не успях. Имах предвид нещо друго. Имах предвид това, че основната икономическа и оттам нататък вече и сила, която прокарва тенденциите в развитието, глобалното развитие, не само икономическо, но в голяма степен и политическо влияние, и културно влияние, през 19 век е Англия, която в средата на 19 век, 50-60 години, достига почти половината от световното, и тук подчертавам, индустриално производство. Индустриалното, не включвам селското стопанство и така нататък. Същата е картина с Съединените щати. Те стават най-голямата икономика и най-голямата производителна сила в началото на 20 век, но след първата и особено след втората световна война достигат до половината горе-долу от световното индустриално производство. Сега наблюдаваме това през последните десетилетия, особено последните 20-25 години, наблюдаваме го как това се случва с Китай. Тоест Китай става все по-голям и по-голям и по-голям индустриален производител. И пак ме поправете, ако греша, вие сте специалиста. Можем да мерим брутния вътрешен продукт и там по тези теории да се окаже, че китайският си още е доста по-нисък от доста. Пак да, добре, хубаво, доста. От този на Съединените щати. Но ако махнем тези изчисления и погледнем производството, индустриалното производство, ще видим, че Китай вече е изпреварил с Съединените щати и то не с малко, точно по това. Това имах предвид, извинявам се, че такова, това не беше въпрос, а по-скоро разясняване на въпроса, който ви задавах. Китай става ли вече такъв център, който все повече ще влияе и икономически, но там и културно, и политически върху целия свят? Не казвам да тръгне да завладява целия свят. Разбрахте ме вече, нали? Първо, Китай вече е станал. Това за брутния вътрешен продукт вече почват хората да усещат. Официално, по абсолютни стойности, брутния вътрешен продукт е една доста подвеждаща величина. Така. Една счетоводна величина, която в Съединените щати, например, ако извадим огромните разходи на адвокатските кантори, става въпрос за преразпределение на стойност вътре в икономиката, която се отчита многократно. Тук даже един парадокс в една западноевропейска страна, и да не споменавам, да не вземе да се засегнат, бяха решили да включат услугите на проститутките официално в брутния вътрешен продукт, да си подигнат малко самочувствието, да се... Това не беше ли Италия? Повеличи. Нека да бъдем конкретни, има хора мнителни, така, обидчиви. По покупателна способност китайският брутен вътрешен продукт изпреварва с доста американския. Като добавим реалните активи, производствения сектор, промишленост, но не само промишленост, селско стопанство, това всичкото вече превъзхожда с много. И има една теория, която... населението е много по-голямо, наистина. 300 милиона срещу милиард и половина. Да, ние не говорим за разпределение на брутния вътрешен продукт на глава от населението. Да, да, там да. Китай е в някъде в посредата на таблицата, но в абсолютни числа това е така. Има една теория, която описва исторически движението на капитала и неговото превръщане от една форма в друга. Жизненият цикъл на капитала, грубо казано, е такъв. Най-напред капитала е разбойнически. Търговия и пиратство, както ги описва Гьоте, война, пиратство, търговия, света владеят стройна сила. Следваща фаза на капитала, от разбойнически, от пиратски, той се превръща производителен. Това е зрелата фаза на капитализма, съзидателната, когато се създава стойност, когато са големите промишлени предприятия. Съединените щати, например, династиите на стоманодобивници, автомобилопроизводители преди 100-150 години. Третата фаза, вече паразитната фаза, която между другото е описана още от Ленин преди 100 години, има-няма, финансовия капитализъм. И тези фази се сменят както в една определена икономика, детство, зрялост, пенсионерска възраст, е така да го кажем,
рентиерство, така се местят и по земното кълбо. Описано как производственият капитал за известно време господства в Италия, след това се премества на по-сигурно място в Нидерландия, след това в Великобритания, 20 век в Съединените щати и навсякъде, където е стъпил промишления капитал, след това отстъпва мястото на следваща фаза на финансовия. Британците се превръщат в финансова империя в момента, в който престават да бъдат промишлена такава и отстъпват тая роля на Съединените щати. Съединените щати от 80-те, край на 80-те години влизат в фаза на финансов капитал, сменя се, а промишления капитал в момента се е съсредоточил в Китай. Ако тази теория е вярна, ако не види някакво опровержение в близките 2-3 десетилетия, може да се окаже, че в един момент и в Китай промишления капитал ще бъде изместен от финансовия. Защото каквото да си говорим, формално комунистическа партия, социализъм с китайско лице и така и така, но като организация на производството, китайската економика е капиталистическа, каквато впрочем беше и економиката и на Съветския съюз и на България по време на тъй наречения социализъм, тогава това беше държавно-монополистически капитализъм. Така. Разликите са по-скоро несъществени. Да не влизаме. Тук обаче има, както на времето Великобритания много бързо е получила свои конкуренти, не само в изгряващата Америка, но и в бързо набиращи сили Германия, а и други стари европейски държави. Както Съединените щати бързо намериха своите конкуренти във възстановена Европа и особено страната на изгряващото слънце. Сега виждаме, че нещо подобно се получава с Китай. Да, старото съперничество с другата голяма глобална сила Съединените щати, то и съперничество, но и сътрудничество и търговия се остава, но там изграват нови сили. В Индокитай, Индонезия, Индия, те са много по-назад от Китай, но са изгряващи сили, които също набират високи обороти. И тук е въпросът, като глобална сила, какво би представлявало, вие казахте, че вече е станал, но то е много скоро, за да усетим ефектите. Както вероятно, не вероятно, ами ефектите от ставането на номер 1 на Съединените щати не са се усетили веднага, нали, веднага след Първата световна война, а чак след Втората. Какво би било отражението на тази своеобразна китайска хегемония? Пак казвам, хегемония нямам преди, че завладее целия свят, нали? Максимума, който би могъл да постигне Китай при днешните условия, при някакво много благоприятно стечение на обстоятелствата, при умело изиграване на картите, Китай да се свърже през Русия с Западна Европа, преди тя да бъде изтискана като лимон от Съединените щати. Така че Западна Европа да стане водещ китайски пазар и посредата Русия, която да осигурява и транспорта, и суровините, а и самата тя да запълва някои важни промишлени ниши. Тогава може да се получи кошмара на Бжежински, материкът да стане толкова мощен, че Съединените щати се превърнат в негова периферия, в едно подчинено такова доста жалко състояние. Евразийския проект. Да, евразийския проект, на който... Срещу атлантическия. Да. Инфраструктурният скелет на този проект, това е китайската инициатива Пояс и път, която, ето тук трябва да отбележим ролята на технологичния фактор, преди 30-ти на години за пръв път стана възможно железният транспорт да се мери по ефективност с морския. Технологиите напреднаха до такава степен, че в момента превоза на един товар с железница излиза грубо два пъти по-скъпо от превоза по море, при доста по-малък обем, доста по-малък капацитет, за сметка на това няколко пъти по-бързо, както показаха вече успешно действащите влакове, примерно между Шанхай и Хамбург, първи от които, ако не ме лъже паметта, потегли още 2011 година. Самото начало на проекта. Това беше пилотния опит. Така че към днешна дата технологиите, логистичните, не само транспортните, но и складовите, позволяват обединяването на материка по суша страни от океаните, в които все още господстват Съединените щати, и то може би не задълго, ако следим начина, по който се състезават китайския и американския военноморски флот. Така че това е големия кошмар. Дали осъществим този сценарий, предстои да видим. В момента Съединените щати упорито се стремят да откъснат Западна Европа от Китай, така както
успяха да откъснат Западна Европа от Русия в резултат на няколко успешни ходове и една война, която, за съжаление, продължава. Но ако това не се получи, ако Европейския съюз удържи на този натиск и не позволи да бъдат разкъсани връзките с Китай, в бъдеще тези връзки могат да бъдат заздравени по начин, който да... по начин, по който Китай да стане доминиращ на материка, а оттам чрез целия материк над планетата. Пак повтарям, не е целта на Китай да владее целия свят. От друга страна, обаче, тези съперничества, които се появяват, ние говорим за БРИКС, но там вътре в БРИКС, каквато и да е формата, там си има много ясно очертани полета на съперничество и на напрежение. Индия работи с Китай в БРИКС, но в същото време са и големи, много големи съперници. Това е едно. Второ, говорихте за Европа и така нататък, само че Европа при всичките нейни вътрешни големи проблеми и глупости, които се творят, изпитва тих ужас от авторитаризма. И тук не говоря даже за социализъм, че Китай е комунистическа партия. А Китай през последните години тръгна точно по пътя на авторитаризма. Тази много хубава традиция, която бяха въвели по времето на Дън Сяопин, как ще се сменят ръководителите, там генералните секретари и така нататък, след два мандата, как ще подготвят свои заместници, изведнъж беше отменена от сегашния лидер. Възможно ли е този тип сблъсък и страха от налагането на авторитарна система пък да накара не само Европа, но и други страни да се отдръпнат от една такава възможност за иначе икономически изглеждащото много изгодно сътрудничество с Китай? Не. Значи, това не може да бъде... Това не може да бъде обстоятелство, което да плаши. Китай не се занимава с износ на революция, за разлика от Съветския съюз, например, някога. Повтарям, Китай е затворен по-скоро вътре в себе си. Китай може да даде лош пример с едни добри практики, които обаче по никакъв начин не се опитва да натрапва на другите. Китайците навсякъде са готови да сключват сделки, но никога не поставят някакви политически условия при тези сделки. Китайският авторитаризъм като плашило може да бъде използван сред западните елити при тяхната борба за власт и помежду им и спрямо населението. Така че това не е фактор. Когато стана дума за Китай и за това, че сегашният председател на Китай наруши традицията, положена от Дан Сяопин, това е вярно, но сега моето мнение, може би ще ме оборят някои по-добри китайсти от мене по-подготвени, но аз смятам, че Китай в момента, той пак е имперски Китай с комунистическа обвивка официална по-настояще. Китайската цивилизация се изжива, в китайското общество в момента царят отношения, които са проверени няколко хиляди години. И политическата система външно може да изглежда като еднопартийна система, с оценки, че това е авторитаризъм, борба на идеи, борба за власт има вътре в китайската комунистическа партия, което за мен прилича по-скоро на традиционното меритократично чиновничество, което действително движи държавата в положение на хилядолетия. А специално отказа на Си Цзинпин да се придържа към традицията, наложена след управлението на Дън Сяопин, е, че той е поел върху себе си огромна отговорност, дългосрочни проекти, които той смята да завърши, за които не са достатъчни два мандата. Един е голям проект, който можем да кажем, че приключва успешно. Това не е просто превръщането на Китай във водеща икономическа сила, но официално поставената 20-годишна задача за преодоляване на бедността. Бедността в Китай се преодолява, гонейки някакви съвсем конкретни критерии. Можем да кажем към днешна дата, че практически не е останало село в Китай, което да живее под официално посочената линия на бедността. Но това са съвсем конкретни неща, като изграждане инфраструктура, заетост, социални грижи и така нататък. Втората голяма задача, това с което започнахме, към което трябва да се върнем обратно, в многократни свои изказвания Си Цзинпин посочи като своя главна задача връщането на Тайван. Обединението под някаква форма с Тайван. И тук е големия въпрос, който виси до 5 години, това обединение по някакъв начин трябва да стане. В противен случай това може да се разглежда като политически крупен, политически неуспех на Си Цзинпин.
А вътре в Китайската комунистическа партия се борят няколко тенденции. Една тенденция за пълна самостоятелност, която е водена от сегашния председател на републиката. Има друга тенденция, която последните години е в отстъпление за поддържането на предишните връзки с Запада и преди всичко с Съединените щати. Продължение на успешния модел на икономическо развитие на Китай. Има и други течения, така че в момента, в който се отчете някакъв крупен неуспех, там трябва да има смяна не просто на лидера, там трябва да има смяна и на водеща политическа тенденция. Така че отговорността пред настоящия председател е много голяма. Той трябва да удържи на думата си, която е давана многократно пред китайското общество. Благодаря ви. Благодаря ви за това участие. Много интересна картина обрисувахте. Тая картина има и някои тревожни нотки обаче. Обединение на всяка цена под някаква форма. И тук има една опасност, ако тази някаква форма вземе вариант на военна форма, има опасност от нова голяма война, още по-голяма, отколкото това, което наблюдаваме в момента. А има и трети проблем, за който не ни остана време да говорим. Това е цяла отделна тема, но Китай се оказва, че много бързо се превърна в една от най-бързо застаряващите нации в света. Въпреки, че махнаха ограничението за раждаемостта, това сигурно също ще отвори сериозно поле за работа и за проблеми в самия Китай. Но, финал, последно изречение. Изтече ни времето. За голяма война, която да започне Китай в Тайван, аз психически не съм подготвен. Китайската традиция е, че китайците първо мислят и след това стрелят, и то само в крайен случай. Тяхната концепция е, че войната трябва да се печели преди даже да даде първото сражение. То това е хубаво, само че империя не се става тук така, защото вие ми говорите, ама в Китай всъщност са обединени в китайската нация. Десетки други нации и даже подавляващото мнозинство от населението, което е сега от китайците, всъщност е сплав от много други нации. Така че оставете ги тези приказки. Как традицията да не се воюва? Така са воювали и такива кълнета е имало, каквито ние в Европа тук рядко сме виждали. Нека така да го кажем. Добре. Великите сили по-настоящем китайците са най-малко склонни да натиснат спусък. Добре, така да, добре. Хубаво. Добре, много ви благодаря за това участие. Много интересни неща казахте. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Вие, разбира се, не аз. И аз благодаря.